Всяка жена поне веднъж се колебае, права коса ли или къдрава. Ще ви покажа как с комплекта от инфраред преса и титаниева маша за коса на Ото Бранд може да постигнете тези съвършени резултати. В момента може да се възползвате от промоционалните цени на комплекта. Инфрачервените плочи за изправени ламинират косата до връхчетата, като същевременно я предпазват, придават блясък и мекота при чувство на допир. Достатъчно е само веднъж да премине преста през кичур от косата, за да създаде усещане за гладкост дори на най-непокорната коса. Ще ви покажа и как работи титаниевата маша за коса на Ото Бранд. Използвам размер 32 мм и започвам да навивам кичур по кичур върху шиша с леки въртеливи движения. Оставям кадриците да изцинат около 15-20 минути, след което свалям фибичките и вижте колко красиви, оформени и еластични са всички кадрици. По желание разресвам с четка от гигански косъм за по-естествен вид и това е финалният резултат както на кадриците, така и на гладко правата коса. Линкът оставям долу в описанието.